Това е вече хляба, който ще втасва. Общо взето изглежда по този начин. Поръсен е с брашно. Оставяме го в фурната. Хубаво да има повече брашно. Кога втаса, ще видите защо. В смисъл, повечето брашно ще е изчезнало. То се изяжда. Служи за храна на кваса. И по този начин имате повече бухони. Сега ги слагаме в фурната на 40 градуса за около 40 минути, приблизително. И после ще покажем как е бухнал вече и готов за печене. За да може максимално да е ясно какво и как се прави. Освен тези хлебчета, направих и ето тези франзелки. Те са от същото тесто, по същия начин всичко. И ще покажем после фактически вече изпеканите продукти. Ако имаме керамика, е много по-хубаво да използваме, понеже тези тавички е много трудно да се измиват, поради факта, че ако измием или изтъркаме самия тефлон, който е, те вече стават неизползваеми, но керамиката е перфектният начин за печене на такива работи. Във фурната задължително слагаме една тавичка с вода и я правим на 40 градуса, като се опитваме да не прекаляваме с температурата. Оставяме хляба там, след 40 минути ще видите как той е бухнал.